Святей Боже, святей крепкий, святей бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй, Господи, прости греховни. Владыко, прости беззаконие, зади святей святей дари, нашите немощи заради Своето име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщи ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си, и не ни въвеждай в изкушение, но ни избави от лукавия, защото Твое е царството и силата и славата на Отца и Сина и Святаго Духа, сега и винаги и во веки веков. Амин. Радуйся, благодатна Amen.
Слава се Боже, рад Матия, в името на Отца. Амин. Готово. И Сина. Айде. Амин. И Светия Дух. Амин. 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 И духа на нашия Бог, Ти се кръсти, Ти се просвети, Ти се миропомаза, Ти се освети и се уми.